Може от това да е, да, защото не е закачен към неговата си камера, защото той ми е на DJI ми е то. Тая игра ще е много гадничка и само ни прибра 120 евро, така го усещам. Доста неприятно. Доста гадна игричка. Малко купелдашка, няма да ви лъжа. Тя се плати, бе. Явно тук има някакъв гарантиран. Явно е като Mental, има някакви гарантирани печалби. Поне почти се изби, не сме много вътре. Тая игра няма да плати май втори път, това и беше. Sticky Wild. Сега ще видим. 38 човека сме. Ма как така се дигаме? Аз не мога да разбера от какво се дигаме, като няма нови хора в чат и нови последователи. Нещо, не знам какво се случва тук. Тази игра много добре. Това даже не го очаквах, аз даже не знам какво трябва да се случи тук. Некъв Sticky Wild. То си остава в спиновете, този Sticky Wild. Да, я тая мръсницата отпреде. То ми трябва тя. Добре, доволна. Лей Нарди, благодаря ти за последването. Добре дошъл, респект машинка. Дай звезда! Браво, бе! Айде, ретригърче. Оп! Това колко спина са? 6 ли? 6 ли спина са това? 8 спина! Златото върна $100. Дарки много ги разбира. Дарки какви неща ми пращава, те какви печалби, то направо ги изкърти Даркито. С златото скандални удари, бат. Направо ги еба в гърба много мазно. Дарки, аз добре, че не затворих биткоина. Помниш ли да ти казах, че ще пусна шорт? Дет го коментирахме и после викам, Дева, що не извадих и го оставих и ги изкъртих. Ама не го фанах целия. Сега ще ви покажем нещо. Аз пък как да го пуснем, бе? Чай сега. Чай, че аз не съм на дисплей Capture. Бонуса дайте бъде се разигра. Тук е. Имаме 3 спина. Дай ексове, бе. Дай един тук петиците ми затвори, бе. Затвори ми тия петици, бе. Затвори петиците. Майка ти е мъж. Аре, бе, 2 спина имам. Дай тук затвори. Не ще да затвори петици. Па що пъти толкова малко толкова шкатор, бе? На лайв съм в Кик. Линка в описанието, Светослав. Не съм в TikTok. Аз викам не съм в TikTok, докато съм на лайв в TikTok. Random Spins. Ще вземем Random Spins. Аз ме пусна стрим и забравям. Да, още един. Браво, бе! Метна супер. Тук исках ъндъри да прасна, братле. На Дортмунд исках да сложа ъндър. Това е... То няма да има мило там, защото канала ми е страйкнат като цяло. Дай някакви кои монети, бе, нещастни. Дай някакъв голд, бе. Гледай как го изпусна. Гледайте как нарочно ги изпрех такова.
Да ме дразни, мършата. Какво ми подскачаш? Какъв мегавин? Че това колко пари са, бе, брат? Как толкова пари? Това как даде толкова пари, бе? Това как даде толкова, бе? Какво стана тук? Мария Милай е така. По 26 сяло виж си екса. Гуд! Добре. Ама не така, де. Дай как си трябва да дай акулата, бе, що ми среза акулата, бе, майко. Гледай, сега ще я даде. Нещастно. Дай стината! Браво, бе, Филипс. Браво, бе, Филипс, 31X. Ако искаш да гледаш стрима, влизай. А тази кула какво прави? Това е лаут ли? Демек съм ти един от първите 10-15 събнали сами. Какво? Да, аз нямам много различни събове. То при нас общо взето няколко човека донейтват на всички. То се вижда, като ми отидеш тук на Некикърс, Монтли, Топ Гифтърс, Лайфтайм, Смърфа 252 съба, Призъм Бой 107, Тека 72, Карагьоза 28, Оушън и така нататък, Баткрас, Кухар Год, Садкинг, Даниел, МК. Ти почти си тук, бе. Ти почти си в Лайфтайм. Нямам, аз много малко съм стримвала в Кика цяло. Да. Що не си можел да влезнеш, бе, Мирко? Опа! Дай са... Моля ти се, сабите, бе, брат! Валче, благодаря ти за последното. Добре дошъл, машинка. Мале, това само трябва да гръмне. Имаме хубав екс. 258 екс сме. Всичко са пари, което даде. Айде, давай, розови. Браво, бе! По 500 екс. Давай, не спирай, червени. Нещо! Брат ми така ми ги сряза. Не, бе, брат! Тук поне си взимате почти цялата стойност на съба, което е са само единствено там. В TikTok вече стримове няма. Така най-накрая нещо да даде и днес. Да има какво да режа. Аз не трябваше да го спирам, Дева. Аз не очаквах да плати. Ще пробвам още нещо на No Limit. Явно играете. Ма тя е чисто нова. Тя е мазничка, трябва да дава. Каля не маламашки ли биеш, бе? Давай, мила, бананчета догоре. Червени, догоре. Това да беше на хубав екс. О, добре. Окей. Съгласна съм. Кой каза да не я играя? Яник, ти ли каза да не я играя? Плати си, игриц. Плати си. Айде, джобчето. Прибирам дружка. Айде, чай шукарие. Чибарие. Тарарарарара. Бати лудата мацурана. Влизай в Кика стрима. Тук не гледам чата в TikTok. Това ако беше на хубав екс, ако го беше дал. Това ако го беше метнал на хубав екс. Всичко друго си ми се отваря и без VPN. О, гълъбе, в Кика сме, влизай там. И тъй. Ей, тъй.
Ох, това е... Аз съм Кира Мила. Не, аз знам коя е Сики, ама да вземе да ми даде. Айде, Мила, пусни ми. Тук ще купа 2-3 бонуса и гасиме ток. Гълба с хазарт не се занимава дори в любовта. Ма то не е нужно да се занимаваш, бе, ти просто ела да ме гледаш. Там ще са ми ARL стримовете от Бали с Алекса. В смисъл, там ще като цяло там вече стримвам. То не е само, в смисъл, в момента има казино, ма ние си лафиме, там е чата, там си лавкаме смях. Ау. Комара е само за такова, за фон. Та ще вземе да... Та ако вземе да плати. Айде дай още една накрая. Само още една ни трябва. Мамицата му още една ни трябва. Последен спин дай още една. Естествено, че няма да даде. Ще взема. Айде, отиваме, защото ще забравя после. Маната 00, благодаря ти за последването в Кикшо. Добре дошъл, машинка. Респект, откъде си? Муа! Това се едно наизуст съм го научила. Стейк не е ли най-добре? В стейк ми няма повечето мачове, аз не играя там. Аз там играя само Blackjack, между другото. Значи в стейк играя Blackjack. Тук играя мачове. В Spin Better играя мачове, който няма регистрация. Пак участвате в giveaway, който се регистрира през линка горе, който съм закачила и промокода Андрея. Ще изтегля един от регистриралите се и депозира поне 30 евро. Ще изтегля на края на месеца един от вас и ще спечели кеш. Значи Стейк е най-голямото криптоказино. Стейк и Гандам. След тях е Вавада. Вавада аз си спонсорирам, те са ми партньори. Spin Better е много добре за мачове. Той е топ, той е основно мачове. Има и машинки, пуснали са машинки, аз тривам машинките, но има много мачове, неща, които ги няма в другите сайтове. Охо. Слабо. Имат хубави бонуси при вдигане на левели. Да, ама ти за да преминеш левела, бате, трябва да нашиеш 20 бона ти е... Бронза май или силвъра? Какво изпусна майка ти деева? Това бяха 1000 евро. В Кик сме. Влизайте в Кика, там ще разберете за giveaway. Giveaway няма как да е в TikTok, защото тук няма линк. Само в Кик може и гледате тия работи. В Кик може да участвате за giveaway-те, има парични награди, постоянно прави giveaway. А те първа почваме от Бали, ще измислиме нещо яко. Сигурно ще измислиме някакъв як giveaway от Бали. Айде още 2 кучки ми дайде. 2 кучки! Мале, още една само ми трябва. Моля ти се, дай ми я. Дай ми кучката. Дай ми я! Браво, бе! Браво, бе, Филипс! Добре, отиваме на трето ниво. По колко? По 3. Никога не съм стигла по 10 на тази игра. Трен Уек TVA, то колега е доста луд тип. Милиони въртеше по 48 часа. Смятай. Добре. О, Хероине, къде си, бе? Къде одиш, бе? Ти няма ли се абонираш и ти? Събираме пари за нови цици. Трябва ти 1200 съба за новите ми цици. Да ги сменям тия, че са много малки. Браво, ма! Тя път аз нещо се разигра. Добре, че я оставих. Ей, баткрал, добре, че веднага не пуснах твоите. Роштейна, той нещо забря вече. Роштейна нещо много се преба. Иначе аз го харесвах. Той ме следваше в другия ми TikTok преди да го баннат. Ромео, къде си? Прибрах се от БГ. Еми, да ми идеш на гости ли искаш? Яла си. Абе, ей! Сенсбокс, стига дебна само хората, ти ми гониш хората, бе! Изрод, що ми гониш хората? Ще еба тебе. Ще те тайм-аутна. Още веднъж напомни на някой, че има жена и ще изядеш кика. Казвам ти. Ще върчиш. Да отидем на гости ли? Абе, отидохме на 10x, бе. Дай големи, моля ти се нещо голямо. Ето ти по 10, не мога повярвам. Добре, това са пари. Добре, щом сте приятели, добре. Браво, мила! Ей, добре, че не смених веднага! Аз съм топа на топа. Андрея, кралицата на комара.
на циците, малките обаче. И на всички топ путки. Кумърджията на кумърджиите. Стримъра на стримърките. Умре циганката, де ме фали. Аз верно говоря, се едно съм от Странджа. Не обичам си преправям гласа с някакъв олигофренски. Браво, бе! Ма какво е стана на тази игра, бе? Ще ударим ли Максуин тука? О, Хероина гиф на 5 съба! Айде, нашите! Удри! Айде, shake that ass. Shake that ass. Айде за 5-те съб. Опа, чакайте да не се види това от тиктока. Опа! Хероине! За тебе! Гъсли нема. Вижте какво ми е малко и секси дупенцето. Като малко барабанче. Само за палави работи. Хора, тук що си показах гъзъв кик. Виждате ли какво изпускат? Максуин е 5000 екс на залога. Значи няма да има Максуин. Дай още дай ми още путки. Путки по масата искам. Айде за Хероина. Оп, Гаврицю. Това беше Гаврицю. Как мен точно оцели с този съб. Аз забравих да прочита на кой. На Асрок, на Джониер, на Мистер Рикардо, на Пако и на Велизарката. Хаштаги Nobody. Благодаря ти за последването. Добре дошъл, машинка. Не ми дава да събна. Що бе? Той има само gift съб. Не бе, трябва да имаш да се сабскрайбнеш, бе. Някой може ли да гифне един съб на Хероина? Че си няма събче. Това ми е любимия сайт вече. Така ли, Рикардо? Добре си плати. На печалба